на Столичния общински съвет. Сега, сменяме отново темата. След малко, както казах, ще се върнем към местния парламент в София. Бунтът на земеделците не стихва. Блокирана ли е вече една от точките в Северозапада, където се намира и Биляна Борисова? Това ще разберем именно сега от самата нея. Биляна, здравей! Здравейте, аз се намирам в Монтанско. Пътя за Монтана посока Лом е блокиран в момента, както от трактори, така и от бали с сено от днес. Още три блокади има в Монтанско. Блокиране международния път Е79 към Дунав мост 2, както село Добри дол, който също води към Дунав мост 2, и община Вълчедръм, която може да се каже, че води към Айцко Злодо и въобще и към Оряхово и към Ферибота. Това са земеделците. Това всъщност, което ми направи впечатление, може е хубаво да го уточним, че тук има много млади хора. За Северозапада, където безработицата е голяма, винаги имаме етикет, че тук няма работа, няма и хора, млади хора. Тук ми направи впечатление, че има много млади хора. Ще ви представя и един от тях. Вие сте земеделец от Вълчедръм. Колко декара гледат? 2000 декара обработвам в землището на община Вълчедръм. И как ги работите? Работиме ги. С зора ма ги работиме. И няма да се отказваме, стига дали да не се случи нещо, което е кардинално, примерно за нас. Какво означава това? Времето, знаете, това е работа, която е надпревара с времето. Забелязваме, че то не е много благосклонно към нас последните години. Отделно мерките, които изискват от Европейския съюз, не може да сравняваме, да кажем, географските ширини на България с географските ширини на Германия. И не може България да се слага под общ знаменател с всички останали? Не може. За мен трябва да има някакви промени в тази насока и то да бъде точно за, примерно, да кажем, климатичния пояс на дадената страна. Защото повечето от колегите знаят, не във всеки част на България са едни и същи култури земеделски, примерно, по един и същи начин дават като резултати, като продукция. Така че това за мен трябва да има някакви адекватни мерки на това нещо. Отделно нещо, което да се направи някаква реформа относно арендните плащания. Защото годините са трудни. Не винаги, когато е добра годината, ние може да плащаме високите ренти. Вие колко декара гледате? 7000. Как се гледат 7000 декара и какви са проблемите? Вие защо сте тук? 7000 се гледат много лесно при положение, че всичко е наред. А 7000 гледам с 350 000 лева към банките. В момента. Имам 160, но това едно тило не съм платил още на хората. Торта не съм си платил. Не съм си изорал нивите. Заради тия прословути ще ми кажат те кога да орем и какво да правим. Разбирате ли ме? Я в момента не съм изорал. Защото Европа е казала до определено... Да, до определено место, държавата заваля, натиснаха почвите, сега идеме, пробваме, ще видите, че не може да се оре. Вода тиня и не става. Вчера министър-председателя каза, законови промени има с земеделската организация, нали, има съгласие. Законови промени да, но пари само за тези... Пари само да, за тези, да, кои са на загуба. Кои са на загуба? Кои? Всичките сме. Тук явно няма разбират. Нали ви казах колко ме заема? Има да плащам торове, имам това, имам това. Дипче, хората са ми дали така, на неотложно плащане. Като ги извада сега да платят 160 хиляди, не знам. Трябва да продадох земя. Продадох си, въобще зърното го продадох на 32 стотинки, мисля, че го дадох. Без пари го дадох. Без пари. Царевица също. И сме навътре. Значи 45 стотинки ме са безстойност, аз го продавам на 32. Каква е разликата сега? Вие може да сметете. Сметете и ще видите. Добре. Тук днес протеста продължава до 14 часа, както и на другите точки в Северозапада. Утре тук обаче се готви нещо по-различно. Ще има балите със сеноса тук. Ще има малко повече така бунтове заради това, че трябва по някакъв начин да се разберат земеделците с премиера. Ние ще бъдем тук и ще ви отразим. Благодарим ти, Биляна, за тази информация. Следим в цялата страна поредния ден на протести на земеделците.